Здравейте, това е поредното издание на Фокус. Уважаеми зрители, добър вечер, аз съм Веселин Пренеров. С удоволствие казвам добре дошла в студиото на канал 0 на една дама, за която няма тайни в нейната професия. Тя е един изключителен професионалист. Тя е желязната лейди в българския туризъм. Една дама, която се е доказала през годините, знае какво говори, знае какво прави и знае как да го направи. С удоволствие казвам добре дошла на госпожа Малина Стратиева, изпълнителен директор на Слънчев бряг АД в студиото на канал 0. Добър вечер, госпожо Стратиева. Добър вечер на вас, на вашите зрители. Повода, за който сте мой гост в студиото на канал 0, е една дълго обсъждана през годините тема. Една тема, която се превърне в сага, е именно така собствеността на инфраструктурата на Слънчев бряг. Една тема, която за нея може да се напишат много книги, много романи и все още така, тя е актуална и дава повод за много дискусии, за много разговори, за много анализи и за много конфликти. Да започнем оттам. В началото на 21 век, в началото на 2000-та година, държавата чрез Слънчев бряг АД предприе една много решителна стъпка по промяна цялостната инфраструктура, цялостната визия на инфраструктурата на най-големия курортен комплекс на България, Слънчев бряг. Какво наложи тази стъпка от страна на държавата и какво се промени, след като приключи цялостният етап на изграждане и модернизация на инфраструктурата на Слънчев бряг? Аз първо ще си позволя да кажа, че сагата относно собствеността на Слънчев бряг, тя собствеността е безспорна. Тя е доказана в годините, тя е ясна на кого е, тя е на Слънчев бряг АД. По отношение на това, че какво наложи държавата да реализира тези свои планове, през 2001 година, аз съм изпълнителен директор на Слънчев бряг от октомври месец 2001 година, тогава, нека да кажем, че 100% от хотелите на Слънчев бряг бяха приватизирани, съгласно решението от 1994 година, че Слънчев бряг АД е в приватизация. Тогава е АД. И за да могат собствениците да реализират инвестиционните си намерения, тъй като във всеки един приватизационен договор, всеки един, който желаеше да закупи хотел на територията на Слънчев бряг, трябваше да представи една инвестиционна програма, тъй като приватизацията е с цел подобряване състоянието на материалната база. За да могат да реализират тази инвестиционна програма, трябваше да бъде приведена в съответствие инфраструктурата, тъй като съгласно новия застроителен план, който беше пред 2000-та година, декември месец и окончателно след всичките възражения май месец 2001 година, трябваше да се увеличи капацитета на ВиК системите, енергопреносната система, включително и алеите, и тротуарите, и зелените площи, които бяха съгласно генералния план в един вариант. И по този генерален план бяха продавани тези обекти на територията на Слънчев бряг. Това трябваше да се приведе към новия застроителен план, който действаше от тогава. Това беше и причината да се извършат тези генерални промени. Тогава, благодарение на разбирането на министра на икономиката, към който бяхме и сега сме също така. И продължаваме да бъдем, да, към който бяхме, тогава ние успяхме да... Той успя да разбере, че за да се развие тази територия, този комплекс, трябва да има инфраструктура, която да предполага строителството на тези обекти. Даде разрешение средствата, които са придобити от продажбата на приватизираните обекти, да бъдат вложени по конкретни програми в инфраструктурата. Ние това го реализирахме в рамките на 2002-2003 година, след което продължихме да довършваме от тази генерална програма, но основните промени бяха реализирани 2002-2003 година. И това всъщност даде старт на развитието на комплекса с обновен туристически продукт. Това даде старт на всички собственици на хотели, придобили хотелите си по време на приватизационния процес, да имат възможност да реализират не само инвестиционните си намерения, но да реализират един нормален бизнес в системата на туризма и да реализират и сега, и години напред. Тоест, без реализация на тази мащабна програма по подмяна и промяна на инфраструктурата, днешният ден на Слънчев бряг би било немислим в този си вид. Значи,
Има много комплекси, които реализираха някакви инвестиционни програми, без да реализират изцяло подновяването на инфраструктурата, но това и те знаят много добре какви са трудностите в това отношение. Още повече, че нито един нямаше да даде възможност да се реализира това строителство в тези мащаби, които е в момента, без да има достатъчно мощности по енергопреносната, по ВиК системата. Най-малкото ще да бъдат реализирани, но нямаше да могат да се ползват, защото нямаше да има средствата за ползване. Сега, искам да им върна с едно видео в тези години, госпожо Стратиева, 2002, 2003, 2004. Тогава председател на Съюза на собствениците в Слънчев бряг е също